Звездата на Дунав 8806 Кристина Сантяго вече няма да радва русенските фенове. От баскетболния сайт bball.bg информират, че американката ще продължи кариерата си в отбора на швейцарския Фрибург. Старши треньорът на сините Фей Георги Бошков потвърди по телефона, че крилото няма да играе в Русе на есен. Наставникът на шампионките продължава да работи по селекцията на отбора. Тя ще стане ясна едва след жребия за Купа Европа, който ще се тегне на 4 юли.